среща с 19-годишната певица от Плевен Ралица Хайдърска. Поводът е дипломният концерт в зала Катя Попова от месец май, който тогава 12-класничката реализира. Ще чуем документални записи от събитието и размислите й относно визията й за музикално бъдеще. Ралица Хайдърска е една от талантливите изпълнителки в Северна България днес. На 19 години е, възпитаничка е на музикалното училище в родния град Плевен. Вече няколко пъти всъщност сме разговаряли с нея и в радиоефира. Тя е от миналогодишните участници в телевизионния формат Гласът на България. Виждали сме я и на сцената на Първо студио, като лауреат в класацията Млади фолклорни таланти на програма Хоризонт и в конкурса Славейче на радио Стара Загора. Победител е и в предизвикателството на певицата Дарина Славчева
Бахчева да запеем заедно. Двете изпълнения, които чухме, Ралица реализира именно като награда от последно споменатите конкурсни формати. От тук започва и разговорът ни. Записът, който чухме, осъществи през 2024 година, миналата година, като награда от радиоконкурса Славейче на Радио Стара Загора. Записа с оркестъра на фолклорен ансамбъл Загоре с аранжимент на Ангел Чакъров. Какви спомени сега ти носи тази песен? Носи ми прекрасни спомени. Все пак това е голям опит. Мога да кажа, че записването с оркестъра ми беше може би първия запис в радиото като цяло. Много приятно, много емоционално и винаги ще остане за мен спомен. Спомен ще остане дипломният ти концерт, защото ти съвсем скоро завърши 12-ти клас, възпитаник си на музикалното училище в Плевен. Освен народно пеене, пееш страхотно и поп и джаз. Записи от документални от концерта ще предложим в срещата ни на слушателите днес. Но преди това, как се чувстваш? Идва нов етап от твоя живот? Много е трудно да си 12-класник, защото много неща, първите отговорности вече те първа започват да идват и да се показват. Какви са? Примерно кандидатстване в университет. Сега ще продължа в Софийската академия с народно пеене. Ще си продължа с музика и ще продължа да се развивам в тази насока. А поп и джаз пеенето? Това не ми пречи да се изразявам и в други жанрове и ще се опитвам да ги съчетавам и да вървят ръка за ръка с мен. В дипломния ти концерт ти беше приготвила много специална програма, много гост-музиканти, твои приятели и не беше в залата на училището, а беше в една от големите зали, в които се случват събитията в града, зала Катя Попова. Да, понеже в училище се прави ремонт, нямахме възможност да е в нашата зала и затова решихме да е в зала Катя Попова, за което благодаря на община Плевен. Не очаквах всъщност да дойдат толкова много хора. Залата беше препълнена, а когато бяхме зад сцената, започнаха да изкарват столове и аз казвам какво се случва, нали? Но явно хората наистина са имали голям интерес, за което съм много благодарна. Представи им програма, съчетаваща и народни песни, и поп и джаз песни. Да, за мен беше важно да покажа всичките си интереси, всичко от мен, да покажа себе си по най-обширният начин, това, което съм правила през всички тези години в училище. И извън това видяхме хората с китара в ръка. Всъщност това е инструмент, който свириш от доста години. Да, от 7-ми клас. Публиката за тях беше много емоционално. Видях сълзи в очите на хората. Те се радваха, смееха се, пляскаха и наистина това е най-голямата награда за мен, да видя, че въздействам на хората и че те го се преживяват заедно с мен, цялата тази емоция. Как реагираха на Дремка ми се дреме от репертуара на Костадин Гогов? Документален запис, който ще чуем сега с нашите слушатели. Това е песен не от Северна България, а от Пирин, която знам от твоите социални мрежи, визирам TikTok, че ти много обичаш да изпълняваш. Аз те следя там, виждам, че имаш доста гледания и даже съм попадала на клипчета, в които докато правиш салата и пееш песни. Бавна песен от Борис Машелов, но сега да се спрем на Костадин Гогов. Избрах да включа тази песен, защото много я харесвам, много е трудна. Аз винаги така обичам да се предизвиквам с трудни песни и тази песен определено е много технична, много трудна и ми отне много време да я науча и за да мога да изпълнявам така като трябва. Трябваше да ми отлежи, за да мога да я представя качествено на хората. Изпях я с акомпанимент на гадулка Антония Гъркова и пиано с Яна Михова, аранжимент, който господин Красимир Кондов направи за нас.
очите ми спият, мила мамо, сърцето не спие, очите ми спият, мила мамо, сърцето не спие, сърцето не спие, мила мамо, за нашето момшиче. Сърцето не спие, мила мамо, за нашето момшиче. Изпълнение на Ралица Хайдърска в аранжимент на Красимир Кондов. Всъщност Гайдар е Красимир Кондов, който е художествен ръководител на Северняшкия ансамбъл. Голяма част от песните в програмата всъщност той аранжира. Да, той много ми помогна изобщо за целия концерт и за аранжиментите. Беше с нас на репетициите, беше до нас през цялото време. Той има голяма заслуга за целия концерт и за всичко, което се случи и съм му много благодарна. Всъщност той все още преподава в училището, преди години също преподаваше, имаше пауза, сега казваш преподава по гайда. По гайда, вокални ансамбли, диригент е на малкия хор също. Позволи ли си да ти даде някакви съвети? Той е човек с доста опит и познание. И... Съветваше ме през цялото време. Аз много обичам да се допитвам до него, защото той има много нестандартно виждане за музиката като цяло, за всичко и много обичам да се допитвам до него, за да чуя неговото мнение, неговите съвети. Специално за песните, като начин на изпълнение не е по-скоро, но като общо звучене, сливането с инструментите, как точно трябва. Съветите, които ни е давал за състав като цяло, защото песните народните бяха с съпровод от камерна група, от ученици от училище. Как точно да се сработим за толкова бързо време, защото толкова много песни една след друга. Това са деца, които все още не са, как да кажа... Не са добили достатъчно опит. Да. То ти как подхождаш към всяка песен? Каза, че обичаш да се предизвикваш. Музиката ли, текста ли, как вникваш, как изработваш, как изграждаш? Всичко в една песен е важно. От текста до сричката, до фразата, хармонията, дори избирам песните не само по трудност, но и по начина, по който въздействат и как мога да го представя така на хората, въздействащо. И историите, които разказват, са много важни. Да има смисъл, да има поука също. В Манда какъв е смисъл, каква е поуката? Може би е важно изпълнителят как го интерпретира, който те е вдъхновил, за да вникнеш в самата песен. Манда е авторска песен. Тя е на Николай Пеев. Изпълнение на Нели Андреева я познаваме добре. Да, много ме впечатли тази песен, когато я чух за първи път и със сигурност исках да я запея след време и дойде и нейният момент. Всъщност Николай Пеев изпрати аранжимента за китара и заедно с Катерина Вачкова я изпълнихме. Много красива песен, много красива.
Още едно от изпълненията на северняшката певица Ралица Хайдърска от дипломния ѝ концерт през месец май в Плевен по случай завършването на 12-ти клас. Ралица каза, че иска да продължи в музикалната академия в София. А правиш ли се равносметка за изминалите години до тук? Предния път, когато разговаряхме пред нашите слушатели, ти беше доста по-малка. Чувстваш ли се вече по-озряла, по-променена? Със сигурност се чувствам. Правейки се равносметка от всички години, моите постижения до ден днешен, откривам, че има още много какво да науча, колко много още мога да се развивам и това също ми дава стимул. Ти си лауреат в много конкурси. Виждали сме те на сцената и на Първо студио като победител в фолклорната класация Млади фолклорни таланти на програма Хоризонт. Печелила си награда и в нашата класация Надпяване. Чухме и песента ти победител от миналата година в радиоконкурса Славейче. Пред масовата публика ти се появи с участието си в Гласа на България миналата година. Това как промени теб и как промени погледа към теб? Защото със сигурност ти е дало още много очи, които да те наблюдават. Да, определено ми даде много увереност, защото там се сблъсках с неща, които не бях преди, с говоренето пред хора. Ти всъщност не обичаш много да даваш интервюта. Може би да. Неочаквани ситуации и всичко това там ми даде много, много опит и мотивация да продължавам напред. Защо реши да се явиш в Гласа на България? Реших да се явя в Гласа на България, защото исках да представя себе си и да покажа своите умения пред много хора, да усетя медийния свят и какво се случва зад екрана. Какво е? Много е различно. Определено ми харесва. Разочарова ли те нещо? Разбира се, имам си своите малки разочарования, но всичко се случи както трябваше. Към теб имаше ли така негативни коментари? Защото винаги в тези реалити и каквото и да е човек със свобода на мнението изказва както хубави неща, така и негативни. Повлияли ти по някакъв начин тъй наречения съвременен хейт? Не може без да има и капка негативни коментари. По никакъв начин не ми повляха, защото за мен е важно да имам подкрепата на семейството си, на хората около мен. След всички тези стотици хиляди коментари и гледания и любовта на хората, тази малка част не успя да ме бутне. Прекрасно е, че си могла да го погледнеш от тази гледна точка. Аз предлагам на нашите слушатели сега да им пуснем именно изпълнението, с което те видяхме и в Гласа на България, когато обърна и 4-те стола на журито «Соламенте ту». Каква е историята на тази песен? Запис, разбира се, ще е от документалния ти дипломен концерт. Чух я за първи път, когато бях едно лято в Испания при баба ми. Един музикант я изпълняваше на улицата. И веднага ме грабна и не съм очаквала всъщност, че аз ще започна да пея на испански никога. Но испанската музика ще е неделима част от мен, със сигурност. Много пасва на твоя натурел. Нежна, лирична, технична. Записът, който ще чуваме сега, е аранжиран от бандата, която участва в концерта ти. Ти свириш и на китара тук, да кажем на слушателите. Да. Солементе какво означава? Само ти. Каза, че тази песен си я чула в Испания при баба ти. Това поражда темата за семейството. Баба ти пее ли? Да, тя е музикална. Свирила на акордеон. Мога да кажа, че от нея също идва и музикалността и на мама, и на мен също.
Казваш мама, всъщност Юва Хайдърска, твой преподавател по народно пеене. Тя е и преподавател в Плевенското музикално училище. Разбира се, в концерта направихте изненада за гостите на събитието. Излязохте на сцената и изпълнихте песен заедно и то от един от твоите любими изпълнители. Беше много емоционално. Много време ми отне да я подтикна да излезе с мен на сцена. Всъщност подготовката за целия концерт основно беше върху нас и беше ни много трудно през всичките тези месеци, защото ние го правихме от ноември месец, може би. Провикнал се Никола е наша много любима песен. И решихме да изпеем заедно, защото тя ни свързва помежду ни. Самият текст също е много лиричен и много, много красив. След бавната песен изпяхме да свирили за Доята Рикайди. Мама я е пяла на нейният дипломен концерт. Тя също е възпитаничка на същото училище в Плевен. Със сигурност е било много емоционално. За първи път ли пеете заедно на сцена? Да, това беше моя мечта от много време, да изляза с нея на една сцена и да запеем заедно. Кой е най-ценният съвет, който ти е дала? Да изживявам песента и да се опитам максимално да въздействам на хората. Провикнал си я Никола, провикнал си я Николчо. От праход стара планина, от Игикова поляна. Изкарвай много беда, вашите ганошите. От песен в песен. Музика за вас. Засвирили са торти ми, гайди, шарени.
Викнал се е Никола и засвирили се Дор три гайди. Изпълнение на майка и дъщеря на Ралица Хайдърска и Силвия Хайдърска. С Ралица разговаряме днес по повод дипломния концерт, по повод това какво е предстои от тук да насетне, защото тя ще е първа година студентка в София, в Музикалната академия. Още песни ще ви предложим от концерта и... Една моя мечта, която също осъществих на този концерт е ансамблово изпълнение с песни, танци и оркестър. Искала ли си някога да пееш в ансамбъл, да станеш част от ансамбъл, след като завършиш, представяш ли си някакси нещата вече? Изяснява ли ти се? Да, може би се представям в ансамбъл. А песни издирваш ли? Все още не. Имам желанието. Само от Северна България ли или не? Може би не само от Северна България, защото аз обичам да изпълнявам и други фолклорни области и се опитвам да ги изпълнявам точно по този стилов начин и да разграничавам стиловото пеене. Тоест да очакваме Ралица Хайдърска, когато се появи с първия продуциран запис от самата нея, да не залага само на северняшки песни, а да ни представя така своя вкус и интереса си към различните фолклорни области, пък и жанрове. Да, определено, да. Следващата песен, която предлагаме на слушателите в тези минути е "Срещнаха се два даняца", знаем от репертуара на Калинка Вълчева. Да, много интересна песен и точно тази песен направихме като ансамблово изпълнение с песен, танци, инструменти. Аранжиментът отново е на Красимир Кондов. Срещнаха се два даняца, Калин, Омом, Неле Калин, че се
последната песен, с която ще завършим и разговора си, Иванчо Радка Залиби, оставих тази бавна, тежка, сложна песен отново от репертуара на Борис Машелов за финал, защото сякаш там си най-много себе си, там си най-свободна, поне аз така то усещам, най-сигурна също. Със сигурност тази песен има и ще остави голям отпечатък върху мен и върху творчеството ми занапред и винаги ще ми остана на сърце тази песен. Тази песен всъщност ти записа и миналата година като награда от конкурса Старите песни на Нов глас в партньорство с Българското национално радио и Българската национална телевизия. Даже помня, когато беше в радиото да правиш записите, видяхме се пред първо студио, записахте във второ, беше доста развълнувана и доста притеснена. Да, исках нещата да се случат перфектно, исках записът да го направя по най-добрия начин. Аз съм голям перфекционист изобщо във всички насоки и винаги съм много критична към себе си във всяко едно нещо. Борис Машелов е изпълнител, който доста често присъства в TikTok каналите, защото много песни стари, особено които сме позабравили от него и не са толкова известни, ти съживяваш и запяваш. Обичам да представям на хората непознати неща. Разчиташ ли сега вече на приложенията, на интернет, като начин за достигане до повече хора? Важно ли ти е? Стремиш ли се, примерно, да качваш всяка седмица по един клип или нещо такова? Имаш ли някаква стратегия? Определено се стремя да поддържам социалните мрежи, защото това е една комуникация с хората индиректно и е много важно да получавам обратна връзка и това какво харесват. Да достигаш до все повече хора и гласът ти с изпълненията, с присъствието, да докосваш сърцата им, защото, както разбираме от това, което ми каза, това е най-важното за теб, да въздействаш, да докосваш. Пожелавам ти занапред и да променяш, защото музиката остава следа, която не може да се излечи. Удоволствие беше да разговарям с теб. Пожелавам ти много успех и в първата студентска година, и в реализирането на мечти. Отново те чакаме в ефира на програма Христо Ботев, за да споделяме Ралица Хайдърска от Плевен, а и отскоро в София. Благодарна съм. Очакват ме много неща и се надявам пътят ми занапред да бъде усеян с много музика, творчество, песни и мечти.
vrea